това издание на предаването 10 000 крачки ще посетим един необичаен православен храм в Пловдив. Той се намира на втория етаж на тази старинна сграда, построена за издръжката на българските монаси в Света гора. Храмът носи името на свети цар Борис Покръстител и пази уникални икони с легендарни истории. Да влезем! Прелюбопитна е историята на този храм, разположен на втория етаж на така нареченото доходно здание на Зографския манастир в Пловдив. Сградата се издига точно до пешеходния мост над Марица и принадлежи на Ефория Зограф, организация създадена от цар Борис III, за да подпомага българския манастир Свети Георги Зограф на Атон. Ефорията се грижи всички имоти, дарени на манастира, да отиват за неговата издръжка. Сред имотите е и тази сграда в центъра на Пловдив. За придобиване на доходи чрез наеми в тези 4 етажи на тази сграда, в помощ на Зографския манастир, който след Балканската и Първата световна война е загубил много от своите имоти в чужбина и в Гърция и е имало крайна належаща нужда от някакви други форми на помощ. Манастирът е български по националност, но той не принадлежи на българска държава и на Българска православна църква. Той принадлежи на Светогорската монашеска република. Сградата е изцяло завършена през 1935 година и като подворие на Зографския манастир, в нея естествено е трябвало да има малък метох, както и храм. Така година по-късно на втория етаж бил осветен параклисът Свети цар Борис Покръстител. Ние направо се намираме на извънградска територия, косвено казваме извън страната, защото като собственост на Светогорски манастир ние се намираме на Светогорска територия. Тук са прибивавали представители на Зограф монаси, които терминът е гръцки, но така е наложен, таксидиоти, представители на манастира, които събират помощи. Те са живяли тук, първите, които имаме някакви сведения, архимандрит Теофил Зографски, архимандрит Сергий Зографски и еромонах Теофан. Знаем за тях, защото те са погребани зад алтарната апсида на храм Свети Архангел Михаил на централни гробища в града. Старите пловдивчани още си спомнят и последния светогорец, монах Серафим, живял тук през 60-те години, когато в сградата се е помещавала окръжна болница. Много болни, много тяхни близки си идвали в храма. Всичко това е дразнило властите към една болница, откъде на къде такъв храм и то свързан с манастир и прочие. И то е било притискан и притеснен. Сведенията са, че така имало някаква репресия с този монах. Дигали са го подсред нощите за разни справки и прочие, така доста човека е пострадал. Малкият храм пази големи съкровища. Забележителни са иконостасът и владишкият трон, дело на майстор Коста Филипов. Резбата е творение на последното поколение представители майстори от Македония на Дебърската резбарска школа и то от най-знатната фамилия на филиповци. Иконите от иконостаса са изписани в началото на 20 век от руски зографи монаси от Светогорския манастир Свети Пантелеймон. Тяхна е и изработката на иконата Свети цар Борис Михаил, на която светеца е изобразен в монашески одежди. Рисунъкът на иконите напомня на тези от Българската желязна църква в Истанбул. Може да видим, че с една прецизна изработка в руски стил, което е малко двузначно, понеже българският средновековен стил е стъпил на византийският, е в по-друга стилистика. В иконата най-важното нещо е лицето. Лицата са изградени с много финни полутонове, пак наподобяващи западната живопис. Докато при византийската и българската икона от Второто българско царство, пък и от първите векове на османското владичество, забелязва между светлината и сянката има градация. Не е плавна. И забележете по златата с каква изработка, колко време е отделено на нея. Това е техника, изпълнена с полимент. Забелязва се, че с усърдие са направени. Поклонници от цялата страна и от чужбина идват в малкия пловдивски храм, за да се помолят пред една специална икона. Това е копие на чудотворната икона на Свети Георги Победоносец, дело на Цанко Лавренов. Това е единственото копие на прочутата чудотворна фануилска икона на Свети Георги Зограф.
То е направено от големия ни художник Цанко Лавренов по време на престоя му на Атон. Монасите били единодушни, че само той има изволението на светеца да го направи и да го отнесе в родния си Пловдив. Той има и много живописни неща от този плодоносен период. Най-големите ни художници не са били индиферентни към вярата, а са с пряко отношение. Името на манастира идва именно от тази икона, когато братята създатели Йоан, Моисей, Арон, родом от Охрид. И виждаме едни характерни имена, които са носили и братята на цар Самуил. Те дълго време спорили на кого да посветят храма към манастира, който създават. Затова оставили вътре една дъска и след три дни на молитви се случило чудо. Отключват храма и виждат по чудодеен начин изобразен образа на Свети Георги, което ще рече, че светеца се е самоизобразил, нали, и им е подсказал на кого да посетят храма и манастира. Зато и светеца бил наречен Зограф, а наред с оригинала на Атон и за копието се смята, че сбъдва молитвите. Свидетел на това е дългогодишната клисарка в храма. Дойдоха три жени от Руса и те чели за иконата и дойдоха специално за тази икона. И трите жени запалиха свещички пред иконата и започна да се молят. Обаче едната жена допря се ръката на иконата, не можеше да се им ръдне. Просто се получи някакво чудо. След това дойде една жена от Варна. Тя също специално за тази икона беше дошла. Моли се пред нея и тя се разтрепери цялата и не може да мръдне. После поднесах едно столче, седна, успокои се и така. За да измолят рожба, здраве или напътствие, вярващите се обръщат и към другите ценни икони в храма. Сред тях рисуваната в първата половина на 19 век Света Богородица Одигитрия, пътеводителка. Тази икона е изобразена и върху кръста на Самарското знаме. Тук и една много рядко срещана икона на Света Нина. Така, в тази своеобразна поклонническа черква, Цветана Костова се чувства сякаш е на Атон. Това за мен все едно, че съм на острова. Все едно, че съм на Свети Георги, манастира. За мен това е манастир, не обикновена църква. И затова просто съм и благодарна на Богородица и на Господ. Храма е страхотен, силата му е велика. Чува всичко. Излъчването му е много силно. Излизайки от тук ти олеква. Това е най-хубавото. Има тук много силен заряд, който облегчава душата. И ако човек вярва, постига.